Представяме ви една изключително атрактивна серия Sky в размер 60x120. Серията се произвежда в два цвята – микс и грей. Плочката е ултраполирана и имитира естествен оникс. Така ще внесе изисканост и луксозно излъчване във всяко помещение, където бъде положена. Особено подходяща за холове, антрета, фоайета в частни или обществени сгради. Ние сме избрали да я презентираме в баня. Съчетали сме я с мебели за баня в тъмно дърво, за да подсилим усещането за лукс. Долният шкаф е с две чекмеджета с механизъм с плавно затваряне и изработен от влагоустойчив MDF. Горната част представлява огледало с полица и осветление, като полицата е в дървесен цвят, отново изработено от MDF. Смесителят е скромно покритие, стоящ с нестандартна дизайнерска ръкохватка и е интересен завършек на нашата мострена баня. Още предложения за бани може да намерите в магазини Хикови в цялата страна или на hikovi.bg.